Богдан Богданов е тук при мен, бивш икономически министър. Здравейте, господин Богданов. Здравейте, добър ден. В конспекта ни от теми, разбира се, попадат такива от вашия ресор, иначе казано. Но няма как, трябва да минем и през политическата обстановка. Как ви изглежда този сюжет за рокадите министерските? Искам първо да минам през Даниел Митов и после обаче ще ми бъде любопитно и да минам през господин Кирил Вътев, защото там пък мотивите са интересни. Аз не бих навлизал в детайл за конкретната номинация на служебния премиер в момента. Разбира се, той е в неговото право да определи екипа, който ще работи в Министерски съвет. А и ние видяхме този екип миналата седмица, който беше потвърден от президента. Сега обаче виждаме една експресна смяна и смятам, че тук се дължат обяснения и аргументи както на обществото, така и на представителите в парламента. Защо са необходими тези смени? Кои са онези аспекти, които не са изпълнени за тези 3 или 4 дни? Борисов каза, случайно съвпадение били неговите думи с последвалата рокада няколко часа по-късно и предложение за Даниел Митов да вземе този пост. Ами ако нямаме обяснение от министър-председателя за необходимите промени, които се извършват в момента само след 3 дни, това напълно ще затвърди убежденията и критиките от обществото и от някои парламентарни групи, че всъщност тук се действа по политическа команда. Действа се авторитарно. И в крайна сметка, жалкото е, че всичко това води до една ерозия в институциите. Това е, което виждаме всъщност ние. Намаляващо доверие в институциите, хора, които се използват дали за политически цели, дали за показване на определено политическо влияние в момента. Но не смятам, че с предстоящите избори и с приоритетите, които България си е заложила за тази година, ние трябва да изпадаме в дребнотения. Напротив, ние трябва да търсим нормалността. А нормалността е това, което изисква обществото и бизнеса от нас. За съжаление, не го виждаме към днешна дата. Сега, нормалността също е субективно понятие, тъй като често си говоря с политиците, които говорите и за национален интерес, и за морал, и за справедливост, и за важни и неважни теми, правяки на журналистите в своите въпроси. Но няма да се спирам тук. Искам да ви попитам с вас някой някъде там, в целия тайминг, който се разигра, говори ли с вас, предложи ли ви да останете министър на икономиката? Не, аз такъв разговор не съм имал. Не е обсъждана с мен темата, но и да беше обсъждана, аз нямаше да приема, защото аз съм се съгласил да работя в един редовен кабинет с един екип, в който аз вярвах от самото начало и с ясни приоритети, които ние си бяхме заложили. Кирил Вътев също е изненадваща рокада, желание за рокада от страна на Димитър Главчев. Казвам го, защото за да се случи тази рокада, президентът трябва да подпише указ. Утре имат среща с Главчев. Ще видим какво ще се случи. Мотивите там са за продължаващо напрежение, цитирам, в аграрния сектор и работата по законодателните промени, които, иначе казано, разбрах този мотив като все едно да буксуват, да не се решават проблемите. Тази рокада се случва седмица след назначаването на служебния кабинет, обаче едни 9 месеца, в които господин Вътев е бил министър и работата му вероятно ще се проследи много по-добре, ако се върнем назад към 9-те месеца, отколкото в тази една седмица. Как си обяснявате това решение? Пак казвам, че тук аргументите за тази смяна, още повече, че имаме министър, който е работил 9 месеца, работата му е видима, гласува му се доверие и то в частност за работата, която е свършил. Сега той се сменя експресно. Чакаме обясненията от министър-председателя, но аз това, което мога да кажа е, че в работата ми с Министерство на земеделието и храните, с министър Вътев, ние сме имали едни добри отношения и специално в темите, които са пресечени с Министерство на икономиката, смятам, че постигнахме едни добри резултати, така че като експертиза, като така нагласа за работа, аз смятам, че той е един от добрите министри, които бяха в нашия екип. Имам още един последен, чисто политически въпрос. Моля ви за искрен отговор обаче. Смятате ли към днешна дата, че конституционните промени, които инициираха вашите колеги депутати, защото вие бяхте министър на депутати, не сте участвали в изработването на тези промени в Конституцията, бяха по-добре премислени, по друг начин
структурирани, нямаше да се стигне до този момент, в който дори опозицията, имах разговор с Ирена Анастасова от БСП и зададох въпроса по отношение на вота на недоверие, който искат към служебния кабинет. И какво от това? Минава вота и какъв друг следващ кабинет очаквате? Тя ми каза, да, права сте, най-вероятно няма да се промени нищо и ще имаме подобен служебен кабинет с оглед промените в Конституцията, само че БСП бяха против тези промени в Конституцията. Имате ли критика, самокритика вътре в формацията по отношение на това и ситуацията, в която се намираме? Аз не смятам, че промените, които бяха заложени в Конституцията, но недовършени, защото не трябва да забравяме, че имахме и закони, които трябва да се приемат, за да имаме работещ цялостен механизъм. Това не се случи, за съжаление, в краткия период, който имаше след промените в Конституцията, края на миналата година. Не смятам, че всичко е перфектно. Но, пак казвам, за нас не е толкова важен в момента самия механизъм. Има конституция, видяхме, че има работещ механизъм, по който може да бъде избран служебен кабинет. Да, дали този служебен кабинет ще се политизира изцяло? Ще имаме много явни политически фигури вътре. Това зависи от министър-председателя. Дали този служебен кабинет ще има други приоритети? Министър-председателя, извинявайте, зависи от какво е написано в Конституцията. Нали си спомняте и дискусията от тази прословута, наречена домова книга. Много е грозно. Много повтарям, защото така и политиците говорят. Домовата книга от няколко човека, измежду които президента да избере министър-председател. И колко много активно се говореше за партийното възможно влияние, което може да има с оглед на всички тези длъжностни лица, които могат да вземат този пост според промените. Това вече не зависи ли от хората, които са променили Конституцията? Някакъв смисъл. Конституцията не е инструмент, който да се съобразява с всяка една личност или партийно назначение. Това е инструмент, който трябва да гарантира правовата държава и начина, по който работят нашите институции. Така че тук не можем да се съобразяваме само с моментното състояние в Сметна палата или в БНБ. Трябва да гледаме дългосрочно. А дългосрочното е наистина целта, каква е общата ни цел, която ние трябва да постигнем. И тази цел е крайно време ние да започнем да я комуникираме много по-ясно. Целта е България да стане една нормална държава, европейска, просперираща държава. За да стане България обаче такава държава, трябва да имаме върховенство на закона и работещи институции. По този начин ще имаме бизнес, който да е успешен тук, който да плаща по-високи заплати и да имаме по-добро благосостояние на българските граждани. Това е общата цел. А около тази цел ние имаме инструменти. Тези инструменти са Шенген, еврозона е такъв инструмент, който ще ни доведе. ОИСР са тези теми. Силна индустрия, определени сектори като отбранителна. Това са инструменти, с които ние да стигнем до тази цел. Да разбирам, прекъсвам ви обаче, ще стигнем до тези теми. Да разбирам, че нямате кой знае каква самокритика по отношение на конституционните промени. Имаме самокритика, разбира се, до толкова, доколкото в момента ние сме в ситуация, в която се преекспонира един процес, който не беше завършен. За съжаление, и това зависи също и от всички нас. Добре. Не беше завършен този процес и ние в случая изпадаме в ситуация, в която даваме възможност за ярки политически движения в служебен кабинет, който целта му основно да създаде избори. Не сте юрист, иначе с удоволствие щях да задълбая темата за конституционните промени. Влизаме вече в вашия ресор. Наскоро Световната банка каза, България може и да бъде възпрепятствана по пътя си към еврозоната заради политическата нестабилност. Доколко това наистина се оказва реална опасност според вашите наблюдения? И след малко ще влезем и на темата инфлация в контекста на еврозоната като критерий. Както казах преди малко, инструментите Шенген, еврозоната, както и всички ние се борихме в последните месеци, години да бъдат постигнати. Това е за постигането на общата ни цел, България да стане една просперираща държава. За съжаление обаче това, което виждаме е, че има определени така и личности, и партийни представители, които изначално подкрепят всички тези промени, подкрепят всички усилия, които се полагат България да стане част и от Шенген и от еврозоната. Но реалността е друга. Виждаме забавяне на определени процеси, както законодателните промени, които са необходими, реформите в институциите. И тук трябва да си зададем въпроса дали всъщност тези промени, които ние сме предприели в момента, са нежелани. Те се отлагат или дори се саботират. Защо? Защото по този начин може да запазим така нареченото статукво или ситуацията, в която в България
институциите се управляват от определени кръгове или интереси. Така че, за да можем да стигнем до тази промяна, която ние искаме, Шенген, еврозоната, да, ние трябва да имаме една ясна политическа стабилност и подкрепа от различните институции, за да извършим реформите, които са необходими. И хайде сега една новина да ви кажа. Току-що чета от БТА. България няма да може да влезе в еврозоната в началото на 2025 година. Каквито бяха намеренията на този етап, по-вероятният сценарий е това да стане възможно по-късно през следващата година, казва в интервю за БТА управителят на БНБ Димитър Радев. Изненадва ли ви тази новина? Това нещо ще можем да го кажем със сигурност, след като видим конвергентния доклад юни началото месец. На юни. Да. А към момента това, което виждаме, е, че инфлацията продължава за 10-ти месец пореден да спада. Едноцифрена е. 3% е съпоставена март 2023 към март 2024. Разбира се, тук зависи много какви ще бъдат усилията в следващите месеци, за да се намали натиска и върху цените, за да се намали ефекта от инфлацията и да можем да имаме ни подходящи данни в конвергентния доклад. Тоест, тази новина и мнение на господин Радев, как ви се струва, по-скоро реалистичния сценарий или песимистичния? С оглед на текущата ситуация смятам, че е реалистичния сценарий, защото в момента ние не виждаме активни действия около това България наистина да бъде приета. Виждаме дискусии около това кой ще вземе коя позиция, в кое министерство, в коя институция, а не съществената дискусия около приоритетите ни, именно Шенген, Еврозона, ОИСР, които ще доведат до желаната цел България да е една просперираща държава. Още един цитат последен искам да дам от управителя на БНБ, който е заявил, че бюджетът, цитирам, трябва да е антицикличен или казано по друг начин, антиинфлационен, какъвто в момента той не е. Глобалният, а и нашият собствен опит показва, че най-добре това може да бъде постигнато чрез мерки за ефективно управление и контрол върху разходите. Първо по темата за това, че бюджетът не е антиинфлационен. Съгласен ли сте с това? Бюджета има много аспекти. Част от аспектите са насочени към намаляване на инфлационния натиск, но разбира се, не един или два пъти сме дискутирали процеса, през който трябва да минем, за да се случи това. Единият вариант е много по-драстичен бюджет, при който се ограничават разходите и държавните, и корпоративните, с повишаване и на лихви и така нататък, което обаче ще доведе до стагнация в икономиката, ще доведе до това хората да изпаднат ситуация, може би като 2008 година, в която много по-бързо падна инфлацията, 2009, финансовата криза, но тогава и мерките бяха доста по-драстични. Имахме много висока безработица, хората губеха работните си места. В момента беше с този много бюджет тежко за бизнеса се цели, точно така, в момента с този бюджет се цели и на ниво национално, но го виждаме и в Европа, едно плавно приземяване или ръст на доходите на българските граждани и същевременно намаляване на инфлацията. Да, няма да стане толкова рязко и бързо, както може би някои специалисти очакват, но в крайна сметка ние не искаме рязкото намаляване на инфлацията да е за сметка на българските граждани. Видяхме, че ръста на доходите довежда и до това хората да имат и по-висока покупателна способност. В крайна сметка да компенсираме инфлацията с ръст на доходите. Имаме ли проблем с ефективността по контрола на разходите? Това, което казва Димитър Радев. Вие заговорихте за това, че трябва разходите наистина също да се управляват, но по-скоро сте го правили по-плавно, за да може да не е толкова шоково и за хората. Това беше общата политика. Сега разходите те също трябва да се разглеждат и в конкретни сектори, защото това, което видяхме, за съжаление, при един одобрен бюджет, който е гласуван края на миналата година в Народно събрание, одобрена планова сметка, ние в крайна сметка започнахме с и в момента това, което виждаме, определени политически партии с техни инициативи, които са извън изпълнението на приетия бюджет само преди няколко месеца, включително тези 100 лева, които се отпускат в момента за пенсионерите. Да, това е нещо хубаво, но в дългосрочен план. Политиката е в дългосрочен план. Постоянно хората да получават тези пари, а не еднократно, един път за конкретен празник. Тези допълнителни разходи не бяха предвидени в бюджета. Ето, това е един разход, който потенциално трябваше да бъде компенсиран от друго място. Няма казват как. Някои ваши колеги, имам предвид като експертиза, економисти, че това не е кой знае какъв проблем. Политиците казват, че дори има откъде да се вземат тези пари.
Ами, това Асен Василев обаче се притеснява за това дали ще се случи увеличението на пенсиите от юли. Ами ето, от една страна говорим за големи харчове, за много прахоснически подход в Министерство на финансите. Чухме го няколко пъти от различни представители на политическите партии. От друга страна обаче нямаме дисциплина по изпълнение на бюджета, който ние сме си приели. И да, разхода, който ще е за пенсионерите, специално добавката за Великден, е може би малка на фона на общия бюджет. А този милиард, който също беше гласуван в Народно събрание да бъде покрит от страна във фонда за сигурност на електроенергийната система, това е значителна сума. Откъде ще бъде компенсирана? Тя трябва да бъде компенсирана от други сектори или когато нямаме последователност в нашата политика, независимо дали е финансова, икономическа, ние започваме да отваряме определени дупки, било то в бюджета или в изпълнението на конкретните ни приоритети. За да обобщим темата, свързана с еврозоната и пътят на България към еврозоната, каква е вашата прогноза? Цитирах прогнозата на управителя на БНБ. Той вече потвърждава, че за него реалистичният момент е някъде там по-късно през 2025 година. Вие какво смятате? 2025 година ни е целта. Надяваме се да се случи още в началото. Ако не се случи в началото поради единствения критерий инфлация, който е останал в момента, да се случи възможно най-скоро през 2025 година. Разбира се, усилията ни не трябва да спират и подготовката както на финансовата ни система, така и на кампанията, която цели да стигне до българските граждани, те да бъдат максимално информирани за това, което трябва да очакват, това нещо трябва да се изпълни. И още нещо, към финала сме на нашия разговор. Какво предстои за бизнеса тази година? Как се развива бизнеса, икономическия растеж? Какви са вашите прогнози? Безработицата все още държи така ниски нива, но пък когато заговорим за ръст на заплатите, сякаш бизнеса тази година малко ще оптимизира темповете си по отношение на ръста на заплатите в частния сектор и изобщо. Пряко отражението на това, което се случва в Европа. Видяхме някои сектори, които се ограничи износът на определени продукти, основно за Европа, тъй като България разчита основно на европейските си пазари. Това беше една от целите в крайна сметка и в политиката, която заложихме с колегите в Министерството на икономиката. Аз благодаря на всички тях, които работихме през последните месеци. Част от тях останаха да работят по тези приоритети. Отваряне на нови пазари, 6 междуправителствени комисии, които ще създадат нови възможности за българския бизнес, но тук имаме индустрии, които в момента просперират от гледна точка възможности, такава е отбранителната индустрия, една много важна за българската икономика, с над 70 000 души, които работят. Много е важно българските предприятия, които са съществена част от плановете и на Европа и на НАТО за обезпечаване на нашата сигурност. Доставили сме над 450 000 снаряда само миналата година. Обновяваме резервите и на нашата армия и на европейски държави. Много е важно тази индустрия да се развие, да бъде подкрепена по най-добрия начин от българското правителство. Искам и се да видя все повече дискусии на тази тема, специално от към отбранителна индустрия. Немалко неща бяха направени, но има още какво да се желая, за да може тези компании да бъдат успешни не само сега, но и в следващите години, тогава, когато конкурентоспособността в този сектор наистина ще нараства. Прогнозата за икономическия растеж до края на годината? Около 2% е това, което очакваме, което беше заложено и в бюджета миналата година в макрорамката. Не очакваме да имаме разлика. Разбира се, всичко зависи дали ще се задълбочи политическата криза, което в крайна сметка ще даде и пряко отражение на това как работи българския бизнес, как създаваме нови възможности за българския бизнес навън. Прескочихме ли трапа, иначе казано, прощавайте за израза, по отношение на тежката икономическа криза, за която се говореше в един момент с повишаването на инфлацията миналата година? Чакахме повишаване на лихвените проценти, видяхме какво предприе Европейската централна банка с цел да намали инфлацията. Имаше рязък скок. При нас сякаш идва с забавяне. Чисто това. Финансовите икономически аспекти, смятам, че те са урегулират се в момента и няма нужда да всяваме допълнително напрежение. Това обаче, което би могло да доведе до икономически сътресения, са регионалните конфликти. Виждаме конфликти, които се случват в Близкия изток, разбира се, войната в Украина и Русия, други подобни конфликти, които биха могли да се разразят и да
възпрепятстват развитието на икономиката. В каква това посока ще възпрепятстват? По отношение негативно, на инфлацията или по някакъв друг показател? Инфлация, вериги на доставки, конкурентоспособност, затваряне на определени пазари. Виждаме какво се случва само с един пазар, в който авиацията спира да функционира за няколко дни или дори седмици. Това са фактори, които пряко влияят на икономиката. Всеки един такъв фактор, включително и проблемите с логистиката в Червено море. Ето, видяхме веднага, рефлектират и на цените, и на икономическото развитие на цели региони. Шенген, сухопътната граница, където всъщност е много ключов за икономиката, за българската икономика. До края на годината прогноза, ние трябва да сме част до края на годината. До края на годината трябва да сме част. Ами ние сме изпълнили всичко, виждаме миграционния натиск, че намалява. Но допълнително това, което коментираме и с колегите... Наскоро си говорих с един колега, Момчил Инджов се казва, той е кореспондента на клуб Z в Брюксел, и го попитах: момче, кажи ни, очаква ли се скоро, изобщо има ли някакъв тайминг, кога отново ще се заседава? Това е единодушно решение и не е обвързано с Европейския парламент и как всички там ни казват, ние, България е готова. И той ми каза: не, когато Австрия реши в общи линии. Затова ви питам това дали сте единствения оптимист. Проблем. Разговорите с Австрия продължават, но тук това, което иска да кажа, е, че с колегите в момента обсъждаме и няколко алтернативни подхода, така че да се увеличи капацитета дори на българските граници, защото сухопътният Шенген пряко влияе на нашия транспортен бранш. И ние видяхме, тежкотоварният транспорт в България губи потенциални възможности на година. И икономиката ни, и бранш около 1 милиард. Ето, какво можем ние да направим, чакайки и работейки по това Австрия да смени своята позиция, възможно най-скоро, какво можем ние междувременно да направим, за да облекчим трафик. Така че тук темата смятам, че ще продължи да е активна за това къде е България сега, от гледна точка сигурност, и каква е важността на България за икономическото развитие на Европа. Пак казвам, диалога с Австрия продължава. Благодаря ви много. Богдан Богданов, бивш министър на икономиката, в студиото на Твоя ден. Отиваме към новините сега, уважаеми зрители. Водещите теми до този час. Гледаме и